защо се получават киселините. Когато хапнеш нещо, храната тръгва по хранопровода. В края на хранопровода, там където се свърза с стомаха, има един мускулен клапан. И това е долният езофагиален сфинктер. Той се отваря, за да пусне храната в стомаха и после трябва да се затвори. Проблемът е обаче, че този клапан понякога не се затваря добре. Особено ако си ял си мазна храна, прекалил си с кафето, пил си много газирано или просто имаш прекалено много стрес. Тогава част от солната киселина от стомаха тръгва нагоре и изгаря лигавицата на хранопровода. И това е точно това гадно усещане на парене или киселини. Ако това се случва прекалено често, това вече се казва хроничен рефлукс. И това може да увреди лигавицата и да наруши храносмилането ти. А стресът, лошото хранене, прекаляването с алкохола, всички тези неща разрушават добрите бактерии в червата и така цялата система се уврежда и освен киселини може да имаш подуване, тежест и като цяло проблеми с храносмилането. И тук вече идва ролята на пробиотиците. Те подпомагат възстановяването на черевната микрофлора, подпомагат храносмилането, намаляват подуването и киселините. А когато черевната микрофлора е стабилна, цялата система работи както трябва. А както се казва в книгата Черво с чар, здравите черва не се изграждат за един ден. Те са като градина, за която трябва да се грижим. Ако искате да научите всичко за червата и за храносмилането, препоръчвам ви да си вземете книгата. В момента може да я вземете в комбинация с колончик от bulgarbiotic.bg. Идват в комплект и са на промоция. Може да ги вземете с промокод ALEX10 от bulgarbiotic.bg.